Здравейте, акваристи! Добре дошли в канала Акварист от България. Днес ще ви разкажа всичко, което трябва да знаете за една от най-популярните и достъпни риби в акваристиката – тернецията. Ще разгледам откъде произхожда, какви видове има, какви грешки да не правите при отглеждането ѝ и как да ѝ осигурим дълъг и щастлив живот. Номер 1. Произход и естествена среда. Тернецията, известна още като черна тетра, идва от Южна Америка, главно от реките на Бразилия, Боливия и Парагвай. Там водите са топли, меки и леко киселинни. Това ни дава добър ориентир какви условия да й осигурим и у дома. Видове тернеци. Класическата тернеция е сребриста с две черни ивици, но днес ще видите и много цветни разновидности – бяла, розова, синя, жълта. Някои от резултатът от селекция, други от генно модифицирани. Поведение и съвместимост. Тернеците са пасажни риби, което значи, че трябва да се гледат поне 5-6 броя. Ако са по-малко, могат да станат нервни и дори агресивни към други риби. В група са спокойни, активни и много интересни за наблюдане. Важно, не ги комбинирайте с риби с дълги перки, като бойни риби или гупи. Тернеците обичат да опипват с уста и може да им ги отскубят. Аквариум и условия. Минимум 60 литра. Подходяща температура е между 26 и 22 и 26 градуса по Целсий. pH около 6,5 и 7,5. Те се чувстват добре с растения, корени и място за плуване. Добра филтрация е важна. Активни са и замърсяват. Хранене. Тернецията яде почти всичко. Суха храна, замразена, жива. Най-добре се чувстват, когато менюто е разнообразно. Ако искате ярки цветове, давайте им спирулина, дафния, артемия и понякога варено грахче. Здраве и дълголетие. С добра грижа тернеците живеят 5 или дори повече години. Най-често страдат от бактериални инфекции или паразити при лоша вода. Подмяната на вода и балансирана храна са ключови към здравето им. Любопитни факти. Тернеците могат да разпознават хранителя и човека, който ги храни. Когато им пуснете силно течение, често играят в него. Могат да се размножават в домашни условия, но не е лесно. Ще направим отделно видео за това. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го, абонирайте се и споделете коя е любимата ви разновидност на тернеците. До следващото видео и не забравяйте, всеки аквариум е малък свят, който зависи от нас.